Здрасти на всички! Исках само да направя нещо малко на български, защото никой няма да разбере какво аз ще казвам и че искам малко да се покажа по-добре от всичките, защото съм български, нали? Какво да кажа сега? Моя абсолютно фаворитен артист ще пуска седе много скоро, 8 от новември, ще казвам на български. И аз не мога да чакам. Толкова ще ми е приятно. И толкова съм рада, защото той наистина много добра работа е направил и надявам се му за най-добре в дебюта му в USA, нали? Америка. Друго какво искам да кажа? Защо говоря на български ли? Защото майка ми липсва много. Не съм говорила на български отдавна и като казах на началото, че искам да се покажа по-добре от другите и малко съм си попилкала тука и съм гледала НЛО, стара така комедична група, като отдавна на времето го имаше, когато бях малка и все още сега имат видеото на YouTube, нали? Гледайте. На YouTube. Нали? Друго какво има? Леля ми много също ми липсва, Леля Гери. Много те обичам. Надявам се, че си добре. Ето, тя ще ме види видеото ден, но може да го кажа това нещо. Вярно, тя може би ще да тук към Коледа. Коледа и Нова година. Къде ще много ще ме зарадва. Знам, че говоря много бързо на български, но аз така съм свикнала, винаги съм говорила толкова бързо. По-късно имам училище, аз мога да гледам, но това беше поне малко информация, нали, и как български език звучи. Надявам се да ви харесва. И да знаете, това не е руски. Това руски не е за никакъв шанс на света. И не е сръбски, но много е близо на тези двете езици. Аз мога да разбирам сръбците, които говорят, защото толкова е близо, нали? Като шведски и норвежки горе-долу, така, шведски, дански, шведски, норвежки език, диалект. Сега, какво ще ме да кажа за български? Обичам езика много. Говоря го, чета го и го пиша, само че пиша като малко дете на детска градина. И го чета като 5-годишно детенце, нали? Или което ходи на първи клас в училище. И заради баба ми все още го говоря и ще го уча, докато мога да го говоря перфект. Значи без грешка, без да не знам думите, без нищо, защото баба ми толкова ми отвечаваше за мене и за нея, нали, за нея беше гордостта, че аз и Дейвид говорихме на Дейвид, моя малкият брат, че говорихме на български, нали. Затова завинаги ще го държа моя език. И ако трябва, чак децата ми ще го уча на български. И това е. Bye-bye. I hope you enjoyed the video, and yeah, I speak Bulgarian fluently, as you see. What to say? I explain a little bit about Jin, and I say a little bit about my family, about my mom, about my grandma, about my aunt, and about this old program I was looking when I was much younger. Yeah, it's generally all. Hope you enjoyed.